След което Владислав Драмалиев, by the deep, trending in United States, 7000 твита. Am I doing this right? Твитвам аз. Имах запълнит ордер на 35K, на 34K, на 33K, на 32K, на 31K, на 30K, на 29K, за съвсем малко, защото до там са стигнали, който е продал, до там е стигнал. Така че да, I bought the dip. До 29 000. Не съм сигурен. Това край ли беше? Не съм сигурен. Как да съм сигурен? Може сега да обърнем надолу, да се върнем обратно на 30K, може да пробим по-надолу. Не съм сигурен. Как да съм сигурен? Нямам кристална топка. Слушам Кати Уудс какво има да каже. Слушам План Б какво има да каже. Слушам Уили Уу какво има да каже. Гледам подкасти, анализирам. Гледам чарта, гледам волюма. Гледам ончейн дейтата какво ни казва. Отварям криптоконт. Вадя си изводи и действам. Според мен има голям шанс това да беше дъното. На 30K да не се върнем. Алеш предупреждава, че има шанс да се върнем заради големите депозити. Ще видим кой ще стане. Никой не знае.